Община Плевен присъжда поощрителна награда на Любомир Бенковски Бенчи, фотограф и фотожурналист, за организираните фотоизложби и завоюваните златен медал и купа на престижния международен фотосалон в град Пловдив. Наградата ще връчи председателя на Комисията по култура към Общински съвет Плевен, господин Димо Тешев. Преди да връча наградата и да подадем думата на него, искам аз да кажа някакви думи, защото българинът се докопа до микрофон, ще говоря без микрофон, веднага иска да кажа нещо. Искам да кажа две неща. Уважавам вашето изкуство, господин Бенчи. Не, аз не кажа. Уважавам вашето изкуство, защото ще цитирам Енди Уорхол. Винаги съм го цитирал. Тези хора и тези ни помагат да видим света, който всички ние виждаме от друг ъгъл. Благодаря ви за което, защото така може да се роди някоя мисъл тук. Благодаря ви. И хората да продължа мисълта на господин Христов на кмета, който каза, че трябва да се гордеем с постиженията. И аз да ви дам една информация, понеже всички народи около нас спорят Кирил и Методий какви са. Те се казват, вие знаете, Църков и Страхота. Какви могат да бъдат? Които могат да бъдат отдолу. Те са си наши българи, Църков и Страхота. После приемат Константин и Кинос да е полезно. Връчвам наградата и давам на дума. След тези дълги слова няма да съм толкова дълъг. Много благодаря за отличието. 2021 година спечелих награда Варна, която е аналогична от тази награда, но все пак тази награда ми е по-скъпа, защото съм плевенчанин. Така че много ви благодаря. Но, както се казва, справедливостта възтържествува да вземе плевенската награда. И сега още красота и не...